Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете дешлайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Също така, може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG. И да не забравяйте, че днес от 18.00 съм нажила Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане! Така, 8 от 8, готови ли сте? Не ме интересува да сте, почваме. За 2 часа трябва съм го минал най-много. Не, за час и 30 минути ще го минем според мен. Какво, час и 30 минути? Най-малко. Аз съм някакъв клуб тук, аз трябва да ме бати. Последния път го минах за час и 10. Подобно. Айде! Какъв е то? Ай, спуснах буста, аз забравих. Не се блъскайте! Айде, тюфлеци! Ле-ле! Това е тая чупарака, бе, ба. Това е чупената руинърка. Аз го държах. Оле, гуми това, леща. Брат, ние може на стилян. Ангеле, скот! Не се бутайте. Имам тъбнел за клипа. Кой мина, бе, Фрото? Ангел, летец. Много ми върза тук. Оп! О, готи. То и аз се удържах. Интересно ми е как колата върви без да и се движат гумите. Човек, тая кола е бомба, вижте какво става, аз не знам за кой ми говорите. Ама става за дрифтове, става. Сега дали има в ролплея? Има я в ролплея, ама не се използва. Опа. Те назадна се качва по-лесно, отколкото напред. Да бе, нали? 34 чекпоинта, това не ми харесва. Ей, сега след малко като почва трудната част. Ние сме вече на 15-ти, то въобще има ли... Много як паркур, брат. Има ли буз, бе? А, ясно, аз съм в дървото вече. Ай, сега ще разберете дали има. Само да не ревете. Паркура. О, аз го виждам вече. Няма да му кажа как се кръв буства с това. Ясно. Това аз помня, че я дълго гледах някакъв клип, клипа ми стрим, където летеше си към мотор, 3 часа не можеш да отстрели някакъв. Да, брат. Фрото се заби! Да не спавна се. Фрой, я ми чакай. Айде! Първа позиция. Това не значи абсолютно нищо. 11 чекпоинта. Аз като пълен се. 10 чекпоинта. Имаме трансформ тука и айде успех. Фро, се е. Ези там, Фро. Ай, сега ще видим, че ще изневиш, че. Айде! Айде! От тук вече беше всичко, съжалявам. Как се качи? Не се почне. Почне. Как се качи, бе? Ай, бат, има перка! Добре, минах през тази перка. Аз какво правя, като нямам път? Аз какво правя, като нямам нампад? Можеш от Ctrl и Shift. Ctrl и Shift ли беше? Който ме блъсне да му изсъхне ръчичката. Контрола нагоре. Мерси много. Блъснете го, моля ви. Да, опитам се. Ма нищо не вижда, брат, то ми е светло. Паднах! Да ти падна! Да ни падна. Последното паднах, бе, човек. Фак! Е, перо, ако ме бутнеш, брат. Как е стена, брат? Контент. Не, бойме се, бойме. Бате, тука трябвало да се скочи ли, бе? Добре, мина ли го, бе? Мина го, обаче не знае, че трябвало да се скочи. Ми, доста далече. Чакай, връщам се. Горе на стена трябва да се скочи. Не се? А някой да ми инвайтне поне на спектейшн. Блъзнах ли те? Почти? Оу, не. Айде, ако те стах тази перка, човек? От перка ли тази? Дефкът не мога ли мен ще донеш, брат. Имате, само да ви кажа, имате още 2 скока нагоре. Ти мина ли го? Не, моля ви. Така! Не, то... Добре, как... Ух, късмет, благодаря ти! Така чувам нагоре по това.
Той вече каза, че нямам засилка, не отказва живота. Аз само да кажа, че не сме минали още първото. Да. А, перката, брат. Оп! Не! О! Момчета! Момчета! Перката! Перката! Я се питах това направо, брат. Хайде! Първи чекпоинт! Удри! Хайде! Това напи. Той винаги го прави, брат. Как го прави това? Той седи извън стрим, сигурно играе всеки ден по цял ден. Да, аз мисля, че не го прави. Тук има някакви огромни бутилки. Така. Only the strongest will survive. Изтресох се. Самата не от... Най-къстъм мотор трябва. Е, не, той по принцип, той като те правил мапа, бе трябвало да го е тествал с дефалт мотора. Дали? О, о, извинявам се, но питах се. Спокой. Сега, моля се, не спирай. О, не! Да, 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 точно така! Е, кой човек, ако беше малко по... малко по-налява, ако беше. Аз ви казвам, единственият шанс да мина това ниво е някаква перка да ме изстреля вътре в чекпоинта. Това е единственият начин. Има така вероятност. По принцип да, ама много малко. Има така, аз почти го направихме това на 10 метри до чекпоинта по-малко. Оп, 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 не! Момчета, връщам се! Идвам обратно! Така, мале, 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 мале. Тук ще се откача. Василий, кой чекпоинт си, бе? 27-ми. Защо трябва да има тесни пътки? Защо? Предпочитам пейки, бе, брат. Това е победа за втория път, че е супер. Мразики тези линиите. Ето като трябва да се... Така. Моля ти се! Мотор! Моля ти се! Да ти... Не! Извинявай. Значи който е в мене. Който е в тебе? Ти пускаш хора в теб? Това е лошо. Аз смятам, че проблема е, че съм слаб. Проблема е перката. Не, не е проблем перката. Тя нищо не ме направи, е вижте. Скъл, давай, скъл, скъл, скъл. Това го минах успешно и сега надясно. Наляво ми беше окей. Мале, това много свети, аз нищо не виждам. Значи има някакъв шанс да си... Аз усещам как скъла вече няма да погледне мотор. Той отпреди ги мразеше. Е, не човек, не можеш, само право. Не само той. Да, той не е да кажеш само за А онзи 8 часовия паркур е с мотори само. А, не. То за това е толкова време, защото моторите са, да. Опа! А защо с моторите не е направено да завиваш плавно и с тях с мишката, бате? Първата перка е невъзможна. Много има с мишката, обаче е много... Сензитивито е много голямо. Да. Не знам как се намали. Ох, това е последното такова, молете се за мен! Не сте моли. Падни! Бате, пак се изсули. Не с друго. Сак. Е, набери, е! Набери, той няма сила да го скокне това. Йес! Гугъл ли? Гугъл ли? Първото го качих. Ти падне главата, Фродо! Ти падне главата да ти падне! Перката е първа, перката. Три от три. Три от три. То трудното е като го направиш това, че не можеш да се задържиш на тази правата линия. Четири пъти ме изстрела последната. Аля, ако беше по-нависоко, щях да го... НИЩО НЕ ВИЖДАМ! Ти наприли чекпоинта, бе? Оф, добре, да спирам леса лега или така да го меним? АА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  Абе, не дей клипа, аз го записвам цялото е. В HD качество. 720p. 24fps. От един час. Клип ще има поне 3 минути контент. 20 година и 720p. Ето е мене. А, кой е този зад мене? Аз. Е, брат, трябваше. Виж къде съм си подправил крака, а? Това е...
Нямам страх, брат, така да усетя на ръба. Мале там перка, брат. И сега трябва да се кача предната гума на това. На другото. Минаго! Давай назад. А, ли той микрофона му почна прекъсва, брат. Ще на Грем Брастърс. Минаго! Минаго, пичо! Аз тръгнах, много гречно, брат. И как те петима бяхме и изведнъж никой не остана. А! А, не, трябва да оцеля момента, в който ме удари. Трябва да оцеля момента, в който се вдига нагоре и по този начин да ме изстреля. Мирише. Мирише ми на. Не! Направи ли го? А, брат, защо накриво? А? А? На последното, нали? Ето го, кой го минава? На последното! Скъл! Аре, кой това, скъл ли? Или ангел? Аз съм! Ангеле, падни! Падни! Не! Ще те гледам как падаш! Аз паднах три пъти на това! Падни, ангеле! Не виждам! Падни! Падни! Не мога да правиш, да, брат! Е, падай! Човек, това е... Той ще го направи! Падни! Ангеле, падни! Ааа, мина го! Мина го! Айде! Минахте ли го е? Айде! Айде! Е, той ме копира! Той ме копира! Ей, копикет! Махи се от тука! Чакай, аз спаса да правя смисъл. Да, да, видяме как го минах. Чакай! Гери, гери, обърни се, обърни се да гереш как пада! Обърни се да гереш как пада! Кой е това? Имперъра? Имперъра е това, брат! Гери, как се изтресва? Къде ми е гумата? Чакай! Къде ми е гумата? Чакай, аз съм тъп, бе. Някой падна там. Къде ти е гумата, Еперо, бе? Няма, брат, ще го мине, ще го мине. Той е бил за търд пърса, бе. Де? А, да. Няма, ако бутушни ли? Клатушни ли? Чакай, отивам да го бутнам! Не, та падар така. Мина го, мина го. Мина го, браво. Ето, перфектно е, перфектно е! Махни се, бе, ангеле, бе, махни се, бе! Мина го, мате! Махни се, бе, ангеле, бе, пречиш ми, бе! Изчакай да го мина първо аз! Дерек! Как се прави, мате? Мърди, махни се от центъра, ще ти лепне един! Чакай, махни се! Някой ще хелпне ли? Айде, бе! Кое? Да би то вече... Бъгнах се. Така! О! Последно! Последно преди чекпоинта! Умря, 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 аз го виждам вече. Ех, как се прецаках. Емперо, не скача въобще, моля се. Аз не знам как да правя... Хайде! Ах! Деба... Добре, това беше бързо! Това беше бързо, айде, минахме го! Оле-ле! Я! Здрасти, чиче! Мали къв си гибел! Така, и там вече сме с кола. Окей. Как се прави той, бе? Кое? Ми тука мятам една. Какви са тия глупости? Блакстайкта ми, брат. А, не. Аз се мъчих, докато не финиширам си мълча. После почвам със съветите. Добре, дай да го минем преди шадова, да му замудрам. Какви са тия тука лъв профес... Абе, това... Майко... Професор на любовта? Верно ли бе? Денката, денката. Шадоле, на тебе излизат ли ти 18 плюс? Айде бе, айде бе! Мина ли го бе? А, не си го, добре. Yes. Пате, какви са тия бурета бе? О, о. Моля ви се, момчета. Молете се за мен, молете се за мен, душа да ме напомня. Не се молим, не се молим. Мале, това колко е бъгаво. Тука има някакви аркадни игри. А, готи е най-напред. Не! Започва. А, бе, как ще е? Пате, тия бурета са пълни с не знам какво. Моментът на истината. Как може... Yes! Yes! Yes, fuck this!
Yes, fuck no! Yes, fuck no! Умирам. Пате, гледай го как ме подхвърля, бе! Седно вътре има ръце, бе! Отказвам да заобиколете шета! Добре, още малко. Минах повечето. Не, просто. Не, не, мога да те изпревара да финиширам и да рейжнеш. Аз ли? Аз минавам шетата и съм първи момчета. Ето, първото ще е прескочено като професионалист. Ти още ще на шета. О, кой беше това? Падни! Сега ще го направят. Айде бе! Айде бе! Що стал, защо стал? Паднахме на главата. Как? Мале беше на кол. Искам да ги мина, искам да мина всички шета като ги прескоча. Това ми е целта в живота, разбираш? Ще се обърна на майка ми като го направя. Тука са ако трябва да направя. А. О, тук има Вагнер! Окей, аз се гличнах, това не беше често. Така. Така. Чат, задобряваме. Значи може да правим едно и също нещо, ма задобряваме. Само че това кой е пред мене. Значи, който е пред мен на второто ще да си каже като се махне, да не му скоча на главата. Давай, давай. Чакам ти. Гледаш ли? Сапа, не ми стигна за силката. Още 4 чекпоинта. Имам още много. А, бате, как стана? Аз завивам на лявото, завивам на дясно, брат. Човек, аз... Ай, така май ще е най-добре. Да. Ей, така да се приземявам. Не, ясно. Опа. Момчета, аз съм застал точките, разбирате ме. Ребе, това много бално върти с тия оффроуд гуми. Час и 8 минути. Майко... Нека ме един час. Може да мръднеш да пътваме. Това, че се голяха мълчите от уйбате да го гледам. Не, не, не! На мен е героя ме. И аз съм чат. Не мога, брат. Няма го разстигна това сил. Няма си постигна сил. Аз искам да ги прескочим. Охохохохохохо! О, не! Това беше мега добро! Какво прави за един сапортер? Покажи си ръцете. Брат, ръце като ръцеца, не се личи колко са гнусни. Добре! Колко от колко? Следва чекпоинта, нали? Прескачам! Моля ти се, кази, кажи ми, че следва чекпоинта. Не. Не виждам! Не виждам! Няма да виждаш. Няма да го виждаш. Ка. О-о. О, чай, колата ще ми бъгне тука, стой. А, шишето второто често ли? Има ли някой, който да ме блокне на второто шише, само да питам? Няма, отговор на ше. Давай. А, язе. Оп-оп-оп-оп-оп! Минах, брои се! Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп! Айде, чекпоинт! Удри, още три ми остават! О, няма да ми е лесно, значи. Я, колелото! Добре, а мислиш, ако Васил завърши, обаче пуска... Виж го как се налипва за спуканата бутилка! Трябва да финишират тримата да пусне. Подхлъзнах се. 1400 вилора, хайп! Удри тежко лайк бутонеца на 1070 лайка сме и 350 споделяния. Аз кажа само 70 вилора и пускам сълза. Аз пък ще кажа, че на хората им липсваше онлайна. О, със сигурност. Само, че на мен не ми липсваха нервите, да ти кажа честно. Стига, пада, бе! А, аз викам Фродо, се отказа. Фродо! Не, имам чувството, че моторът някак се удря отстрани и са бута настрани, пък се удря следно в нищото. Мате, защо не мога да завивам наляво? Добре, че Ирала нямам такива проблеми. Иначе, да завивам наляво. Добре, направи го. Така. Оп! Така, о, тук има още едно, този път е надясно. Добре, няма ядки. Аз съм чисто, че да скачаме по... Оп. Добре, това иска адски много за... Чекпоинт! Чекпоинт, бейби! Чекпоинт! Ааа, бате! Добре, спрете го това Васил, бе, кума. Брат, Васил, че е гравата лава. Но тъпо, бе. Стрим, 6 часа. Той е паркур само на Варсия. Дали ще удари перката, дали ще удари той? Да, принцип. Опа! И по-нататъка се връщаме отново с оната таратайка. Добре, последен чекпоинт!
Не, стига бе, човек. Айде, шатла! Айде, стъкни, молец. А, има тук с прехвърляне. Болт кик, Васил, дайте върна. А, не, не, ако ме кикнете, банвам ви всички, няма да ви проговоря никога повече. Имам 26 минути. Добре, Васе, подскажи ми за това, моля ти се. Втората табелка, то не стига за силката. Основат. Какво беше това, сега видяхте го? Наблизо бях. Не стига за смилката, брат, не става! Добре. Аз как на Васил да стъкна, ама аз стъкна. Чакайте, че направо вече ми се пузгат 80 минути, човек. Как си мълчи? Брат, те варели кои ги случват? Бързо минава времето, когато се забавляваш, нали? Тук е обратно. Това само и забаване е. Аре бе, човек, аре бе! Ама че... Гледам хората как парат далечината, ние тук е не бутилки, не мога прескочим. Стените. И е така стана смисъл, слушай. Луди. А, перо, ти... Къде си бе? А варелите, брат, наички са бъгави. Оооо! Минавах ги. Не си ги минавал, скипнал си. Кво съм свикнал, не? Скипнал си ги. Не знае си. Да, добре. И героя ми мина през един варел и се самоубеси. Да, бе. Самоубеси. Бате, що са ми дали мъсъл кола тука, бе? Добре, защо? Защо мускул кола, бе? Пет чекпоинт. Балиш, ако падна на главата на Емперора, брат. Традиционна мускул кола българска. Каруца. Мускул. Не, не е да мускул. Да мускул. Брате, тоя мотор се лети толкова хубаво, докато не докосне нещо. И след това джингири, джингири, банга, ренгейн. Виж, сява се. Бате, това е единственото нещо! Това е единственото нещо, което е на късмет, разбираш ли? Как точно пред финиша ще го сложат на късмет, бе, брат! Не бе, наляво, бе! Ей, чека ми се чертите! Как точно пред финиша ще го сложат на късмет, бе, бате, бе! Добре, Така, добре! Имам още един шанс даден ни от Господ! Я ти хареса. 91 минути. Оп, ето минута, чакай, аз вече не знам кого. Айде бе, човек, защо ти хлъзга? Така, хлъзни си го отзад, ангеле. Тупата кола без губи, брат. Yeah, bitch. То не се вижда къде завиваш. Тупата кола без гуми ли? А, тя там нас сплескане. Тя е без гуми, и така. Бе? Как да стане? И така. Момента на истината, мютвам ви. Да ви бера лайката, да ви бера. Моля ти се, моля ти се, моля ти се, моля ти се. То голям тракер. Финиша е пича, зайде! Мъчка ли! Няма да играм повече. Мъдри! Много гарен трайхардър, брат. Знаеш как ще ми стане клипа, ако го беше... Значи, това нещо ми отне около час и половина за обработка, или малко повече. И аз се изморих, само докато го гледам. Надявам се епизода да ви е харесал и да ви бил интересен. Ако е така, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Ба-бай!